Регионалните образователни неравенства в България се задълбочават според последен доклад. Нов анализ на Икономическия институт на пазарната икономика разкрива по-големи различия между регионите през 2024 година. София, Варна, Смолян, Велико Търново, Пловдив, Русе и Благоевград са лидерите в образованието, докато Сливен изостава значително. Въпреки липсата на райони с етикет слабо образование, между областите съществуват забележими разлики и тенденциите се запазват. През учебната година 2024-25 София отново води по резултати на матурите, а Шумен и Разград отчитат най-много слаби оценки. В областите Добрич, Ямбол и Силистра професионалното образование по-добре отговаря на нуждите на пазара, но във Видин, Кърджали и Кюстендил едва 1/3 намират работа. Сериозни разминавания са на лице и в университетското обучение, като няколко области остават напълно без висши учебни заведения.